Днешният епизод ще бъде за това как да следим прогреса си, ако изобщо имаме такъв. Ще споделя кои са четирите най-точни и най-ефективни начина за следене на прогреса ни. Последният и най-неточен начин за измерване на прогреса ни е какво показва кантара и какво показва сантиметъра. 1 кг мускули изглежда така, а 1 кг мазнина изглежда така. Ако тежим 80 кг, можем да изглеждаме така или да изглеждаме така. Ужас! И защо изобщо имаме нужда да следим каквото и да било? Да започваме! Първият показател за това дали имаме прогрес е ответната реакция на нашето тяло по време на самата тренировка, както и след това, така и на следващия ден. Например, ако по време на самата тренировка усещаме мускулите си напомпани и силни, усещаме напрежение в точните мускулни групи, които тренираме, ставите ни са стабилни и без болка и като цяло се чувстваме добре по време на всяка тренировка, а в края на тренировката сме изморени, но все пак радостни и доволни. Значи сме определено в правилната посока. Ако обаче по време на тренировката усещаме слабост или липса на чувствителност в мускулите си, изпитваме болка в ставите или някъде другаде в тялото си, чувстваме се изморени и без желание за тренировка, а след самата тренировка се чувстваме дори още по-зле, то определено не сме в правилната посока и трябва да прегледаме къде точно сме объркали плана. Същото важи и за след тренировката, така и за следващия ден. Ако сме още по-изморени и имаме болки в тялото си и нямаме желание и настроение за нищо, то това са страничните ефекти на тренировъчния регрес. От друга страна, ако на следващия ден усещаме лека мускулна треска или лека умора в мускулите си, но базовото ни състояние е добро, то това са показателите на тренировъчния прогрес. Важното тук, което задължително трябва да имаме предвид е, че е напълно възможно проблемът да не е в самата тренировка. Проблемът може да идва от пропуски в храненето, или физическа или психическа преумора в работата, или хронично невъзстановяване, или един куп други фактори. Затова трябва да слушаме много добре телата си, да не правим копи-пейст и да създадем добре структуриран цялостен план в дългосрочен аспект. Колко дългосрочен план, бе, брат? Тренирам вече 3 месеца, защо още не съм як? Имай повече търпение. Ама, брат, виж го Гошо с малко химика какъв стана за 3 месеца. Дай и аз малко да зобна. Изчакай да видиш, когато спре химията и пак ще си говорим. И ако не можем да го създадем сами, по-добре да бъдем честни и да потърсим помощ. Няма как да знаем всичко. Следващият показател е това дали имаме силов прогрес. Например, ако в началото на тренировъчната ни програма можем да вдигнем от лежанка 100 кг 8 пъти, а след един месец можем да вдигнем 110 кг 8 пъти, но с добра техника, а не с такава. То следователно, колкото и да сме подобрили техниката си или колкото и по-добре да функционира нервната ни система, е невъзможно да няма новоизградени или оголемени мускулни влакна. Демек, вече сме по-яки.
Яка батка. Като този показател може да се приложи както за мускулна маса, така и за сила, така и за издръжливост. Третият начин за измерване на прогреса ни е това как изглеждаме. И е много важно да осъзнаем, че колко килограма показва кантара и колко сантиметра показва метъра е много незначително и относително нещо. Ето пример. 1 кг мускули изглежда така, а 1 кг мазнина изглежда така. Ако тежим 80 кг, можем да изглеждаме така или да изглеждаме така. Ако тежим 50 кг, можем да изглеждаме така или можем да изглеждаме така. Ако обиколката на ръката ни е 42 см, може да изглежда така или може да изглежда така. Схванахте идеята, нали? И сега, последният и най-неточен начин за измерване на прогреса ни е какво показва кантара и какво показва сантиметъра. Честито, познахте и печелите? Нищо. Както вече споменахме, 1 кг мускули изглежда по много по-различен начин и има много по-различен обем от 1 кг мазнина и е напълно възможно, когато следваме адекватен и добре структуриран план, да качваме мускулна маса и да сваляме мазнини, или така нареченото преструктуриране на тялото. И въпреки, че ще имаме по-малко мазнини, телесното ни тегло може да се покачи, което е доста често срещано явление, особено при начинаещи. Тук трябва да имаме предвид и задържането на вода в телата ни, което зависи от доста фактори, като стрес, колко въглехидрати сме приели, колко усолена е била храната ни и много други фактори. А при жените задържането на вода зависи и от месечният период. Следователно, да речем, че кантара показва 1 кг нагоре, което може да изглежда голям проблем, ако желаем да отслабваме. Ужас! А този 1 кг всъщност може да е незначително задържане на вода. Абе, казано направо, Не разчитайте много на кантара. а когато става въпрос за размери и за обиколки, е възможен същият сценарий, а именно да сваляме мазнини и да трупаме мускулна маса, а в същото време размерите ни да се увеличават вместо да се смаляват. Например, представете си, че расте мускула под масната тъкан, Демек под сланинката. а върху мускула все още има излишно количество мазнина. Същата сланинка, която споменахме. И е напълно възможно да качваме мускулна маса и да сваляме мазнини. И ефектът ще бъде, че имаме повече мускули, но те няма да се виждат заради останалият слой мазнина, а в същото време размерите и обиколките ни ще се увеличават. И ако не знаем това, ще си мислим: Уж тренирам, па станах по-дебел. Мано, си майката. Спирам, значи. Без химия не става. Затова е много по-важно да следим как се чувстваме, какви са силовите ни показатели, как изглеждаме и най-накрая да обръщаме внимание на това какво показва кантара и какво показва сантиметъра. Разбира се, има и други методи, като DEXA скенер, калипер или други подобни, но те няма да са тема на днешният епизод. Сега да видим защо имаме нужда да следим прогреса си. Как защо, бе, брат? За да можем да се похвалим на някоя мацка, че сме яки цепеняци. И за това също, но и за нещо по-важно. Когато следим стриктно тренировъчната си програма и прогреса си и имаме данни за това, кога и как сме направили най-голям прогрес, и запазвайки тези данни, след време ще можем да ги използваме отново, и то с голяма точност.
а не да се чудим кое как беше. Да си представим, че имаме 5 много добре работещи и запазени програми, специално създадени за нас, а не за Ванчо, Пенчо или Гошо. Всъщност, на Гошо програмата не е лоша. Може и аз да я пробвам. Не. И в зависимост от периода, в който сме сега, използваме тези запазени програми. Представяте ли си колко по-лесно ще бъде всичко? Абе, брат, ти маняк ли си, бе? Аз съм сменил над 10 програми. Кой ще ги пази всички тези работи, бе? Аз тренирам от 23 години и пазя всяка от програмите, които съм изпробвал. Да обобщим казаното. Нека да не разчитаме само на един показател, когато измерваме прогреса си. Да използваме поне 2 или 3. Да имаме предвид, че ако не сме професионални спортисти, е почти невъзможно да правиме всичко На 100% идеално. и най-важното е, Да не се отказваме. когато паднем, винаги да ставаме. И пак ще падаме. И пак да ставаме. И да имаме адски много търпение. Нещата стават. Бавно. Дано отново съм бил полезен с този епизод. Благодаря и до скоро!